Първа награда в фотоконкурса «Благотворителността през обектива 2012» спечели монтажистът телевизия Враца Боян Пищиков. Отличието той получи на официална церемония, провела се вчера в София. Наградата на нашия колега е за снимката му в категория «Благотворителност и социална подкрепа». На нея запечата момент от кампанията «Ангелска елха» във Враца, която от 1999 година насам се реализира от Дружеството за религиозна и обществена подкрепа на лишените от свобода. На снимката са три деца на баща затворник, които от негово име преди Коледа бяха зарадвани с подаръци, играчки и дрехи. Фотосът Боян Пищиков е направил като доброволец в кампанията по време на раздаването на подаръците. В фотоконкурса той се включва не с идеята да спечели, а да популяризира самата благотворителна кампания, но майсторството му не остава незабелязано от професионалното жури, направило класацията. Открихте ли за себе си някакъв различен аспект на благотворителността или възможности за промяна на света около вас през тази призма, е въпрос зададен на нашия колега от организаторите на конкурса. На него той отговаря: «Не открих нищо, което вече да не знам. Децата не трябва да плащат за греховете на родителите си, и че добро се прави заради самото добро». Боян откровено сподели, че жестовете на благотворителност променят не само тези, които ги получават. Промяна настъпва и в тези, които помагат, и често техните съдби се променят далеч по-значително от тези, комуто са помогнали. От 15 август до 15 септември изложбата с наградените и номинираните фотографии в конкурса «Благотворителността през обектива» ще могат да бъдат видяни в метростанцията на университета в София. След това изложбата ще пътува из България.